Аз здравейте хора, сега ще направя едно апдейт видео, в което ще ви обясня кога ще снимам и кога няма да снимам. Така, сега, виждате, днес сме 13 септември. Утре сигурно ще имам 2 или 3 клипа. Не знам, ще видим. На 15 септември, ето, когато започвам училище, сигурно ще има към колко? Не, на 15-те май няма да има клип. Не знам, хора, защото трябва да си бия ваксините. Трябва да хода на пазаруване, да взимам бележници, тетрадки и такива работи. Да, не, това извън темата. И да. Да, хора. Това е извън темата. На 16 септември сме на училище пак. Сигурно тогава май няма да има клип. Не, сигурно ще има един или два. В събота казаха, че може да учим, не знам, не се знае, ще видим. Аз ще ни казват учителите. Ще видим, ако учим, иначе няма да мога да снимам клип. И ако естествено, ако в събота има клип, ако в събота не учим, иначе ще има клипове доста. И в неделя. Понеделник ще... Понеделник демек, кой? 19 септември. Понеделник може да има... Не знам, не, понеделник няма да има. Сигурно, значи през самиците, като са, нали, като минат, минават семите, сигурно ще имаме само по... Поне семите сигурно ще има по 2-3 клипера, знаете, защото ще ни дават домашни, ще ставам сигурно на занимаване, не се знае. И да, хора. Това е, което исках да ви кажа. Надявам се този клип да ви хареса. Да.